Кой ще получава заплата от 23 000 лева от до година? Но преди да разберем, ето малко статистика, за която ни напомни журналиста Слави Ангелов. 60% от българите нямат доверие в МВР и в съдебната ни система. В същото време обаче бюджетът на МВР се е увеличил 5 пъти за 15 години, от 1 милиард лева на 5 милиарда лева. А както всички помним, тази година заплатите на служителите на МВР бяха увеличени с 50%. В същото време служителите на Висшия съдебен съвет поискаха увеличение от 18% от следващата година, което е с около 3000 лева отгоре на заплатите от 20 000 лева, които взимат в момента. Но да не забравяме и народните ни представители. Заплатите на депутатите варират от 8 до 12 000 лева месечно. А иначе управляващите обещаха и увеличение на заплатите за младите лекари от 2026 година. Дали и колко ще бъде то, предстои да разберем. А ние очакваме вашите сигнали и идеи за теми.